Към далечната града. Цонков наруши правилата срещу Роналдо и това е втори жълт картон за централния защитник на домакините. Роналдо не точно. Октавио. Еко за Колев, той добре спря на гърди. Сега Октавио за Топузов. Опасна ситуация. Георги Русев, сам също Михайлов. Русев и 1-0 за ЦСКА 1948. В началото на 52-та минута червените повеждат с човек по-малко. Прекрасни начални минути на втората част. Те дадоха своя резултат от третия опит. На терена за Спартак Варна. Друг е човекът, който има най-голям брой срещи в тима на Спартак Варна в елита на българския футбол. Това тук конкретно обаче не е тема на разговор, защото в 38-та минута Левски получава правото да изпълни дуспа. Да отклони топката. Бюал Бари, това е, простете. Търсиха хората на Станимир Стилов. Филип Кръстев срещу Дичевски. Внимание! Технично копване на Филип Кръстев. Истински финес и 1-0 за Левски в резултата. Кордоба. Личи си в подобни моменти дискомфорта, който изпитва Хосе Кордоба, подвизаващ се като ляв крайен бранител. Тогава, когато трябва да атакува, да се надиграва един на един. Подаване е увисна тук Иван Дичевски и резултата е 2-0. След като минути по-рано Билал Бари остана очи в очи с опразнената врата на Спартак, не успя да се разпише. Тук конкретно прошкаме към миналия сезон, за да си припомним колко активни идеи ни в края на кампанията бяха Драган Михайлович и Цунами, а тук резултата вече е 3-0. Второ подаване от десния фланг, втори изстрел с глава на Билал Бари. И в 83-та минута Спартак Варна тотално и окончателно капитулира. Е на път с Соколите да инкасират второ поредно поражение в елита на българския футбол след 13-годишното чакане. Още една възможност за Левски, резултата може и в крайна сметка е 4-0. Второ попадение за Филип Кръстев, 2 гола за полузащитника на сините, 2 попадения за Билал Бари. Глътка увереност и самочувствие за сините, че отново тук след броени дни пред подкрепящите ги свои фенове могат да постигнат добър резултат в първият бой срещу гърците. А може ли тук Левски да отбележи 5-то попадение? Отговор е да! 5-0 за Левски! Че е способен на чудеса, доказвал го е многократно през годините и на тренерската скамейка на Левски. Така че с Станимир Стоилов са свързани част от големите надежди на сините фенове. Атмосфера на стадион Георги Аспарухов е наистина впечатляваща и тя ще бъде сред основните козове на сините. Сега добра възможност за Уелтън, това ще бъде 1-0 за Левски! Първа минута на двубоя, Уелтън Филипе открива резултата, взривно начало на стадион Георги Аспарухов. Сините излизат напред. Кошмарно неразбирателство от центъра на отбраната на Паук. И ето как бразилската перла в селекцията на Станимир Стоилов взривява трибуните на Герена. Да, грешката беше факт. Но ще отбележим съобразителните действия на Уелтън Филипе. Ще отбележим, разбира се, и прецизния, хладнокръвния майстор. Отлична работа този път на Сонко Сундберг срещу Андрия Живкович. Така трябва да се действа срещу сърбина с много самочувствие. Каквото до известна степен бихме могли да кажем, че липсва на Патрик Габриел Галчев. 4-3 сега за Левски. Георги Милонов за Билал Бари. 2-0 за сините! 19-та минута на двобоя. Билал Бари отново разпечатва вратата на Доминик Котарски. Страхотно контранападение на Левски. Георги Миланов с огромна заслуга. 1-2-3! Билал Бари! 1-2-3! Билал Бари! Изключителна контратака. Всичко благодарение на Уелтън Филипе. 19-та минута, 19-ти номер. Проби
Уелтон от зоната на левия бек проби, даде топката на Георги Милов, който даде фантастичен пас. Ето на това му се вика убийствена атака. И Билалбари я прати така, че мрежата още е опъната зад гърба на Доминик Котарски. Цялото ми уважение към Паук, седят и гледат като... Най-предно пласираните хора са Уелтън и Роналдо, малко зад тях, за да помага в защита Билал Бари, Кръстев и Миланов. Сега върната топка към Роналдо, това трябва да бъде 1-0 за Левски. Роналдо, разбира се, няма да има проблеми да открие резултата. Та, няма ги феновете на сините на трибуните на Тумба, но какво от това, след като те сега могат да се зарадват на това откриващо попадение. Роналдо може да пострада, ако изразява радостта си там. Още глоби, още наказания за Паук, но какво от това, важното е футболистите на сините да не пострадат. Говорихме на два пъти в този матч за колебанията, които Паук проявява, независимо дали от Котарски или от някой друг. Лирецът с наивно връщане, без да се огледа за това, което правеше Роналдо. Роналдо дебнеше. Хитър пас за Дъглас Аугусто и халеят на Рей опита там да действа доста рисковано. Сега Данта ще изрази резултата, тук Николай Михайлов се забави с излизането. Един на един в 56-та минута на двобоя. Този път Георги Миланов центрира. Отново Емерсън се намеси, но и това е дуспа в полза на Левски. Веднъж виждате начина, по който беше задържан Билал Бари с две ръце през кръста. Един похват от един друг традиционно успешен за България. Сигналът е даден. Филип Кръстев. Игре, да! Десния страничен стълб. Андриан Краев. Удар на Краев. Възможност за Филип Кръстев. Шанс за Левски. И в 95-та минута най-после сините успяват да превземат тази малтийска крепост. Левски повежда срещу Хамрун Спартанс. И в първата си по-продължителна, първата си наистина добре изградена атака в този матч, или поне през второто полувреме, Левски успява да прати топката във вратата на Хамрун. Цунами за Филип Кръстев. Краев. Галчев, центрирана. Галчев, 1-0 за Левски. В 70-та минута домакините намират начин, по който да стигнат до попадение. Роналдо е автор на този гол. И Левски повежда в резултата. Натиска на сините даде резултат. Левски центрирането се справи на Келиан Вандеркап. Каманджули. Поредна топка в наказателното поле. Николай Михайлов се намесва. За нещастие обаче недостатъчно. И Хамонов в крайна сметка повежда на Левски на стадион Георги Аспарухов. Като от нищото, малтийците дочакаха своя момент. И след като Левски пропусна не едно, не свежите сили от пейката, трайния натиск на Хамрун, накрая дадоха резултат. Напълно забравен Матю Галибиер на хубава втора позиция, непогерена. Левски ще опита отново да нарани своя съперник в края. Пак центриране. И на далечната града, този път прошка няма. Вендерсон Цунами този път е безгрешен, а Левски изравнява резултата с чувство на дежави. Отново в добавеното време сините го оставиха за накрая, но може би в този момент вероятно Левски поема към плейофите за влизане в групи. Левски стига до така желания гол. Тук вече никой просто не можеше да спре Цунами по пътя към този гол.
обаче към Румо връща 2 на 1. Видя се от пейката Винисиус Фрейтас, бившия футболист на Лацио. Този, който пръв ще тества мерника си. Сигнал е даден. Фрейтас стреля. 1 на 0 за Хамрун. Младока вкара в Разград в тези епични сблъсъци срещу Лудогорец от полуфиналите за Купата на България. Ще го направи ли и сега? Марин Петков стреля 1 на 1. При дуспите Левски изравнява с първото си изпълнение. Втория изпълнител за гостите е друг футболист, появил се от пейката, Люк Монтебело. Монтебело се засилва, праща топката във вратата, 2 на 1 при дуспите. Бразилец, който вкара гол за 1 на 1. Бразилец, който поне за няколко секунди накара феновете да вярват, че Левски ще избегне продълженията. Сега поема отговорността отново да възстанови равенството при 11-метровите наказателни удари. Цунами се засилва и стреля. Бонео спасява. Той открие резултата тази вечер. Николай Михайлов има да си връща срещу Галимир. Но това да е моментът, в който да го направи. Удар на Галимир. 3 на 1 за Хамрун. И така, Филип Кръстев пропусна дуспа в първия матч между двата отбора. Накрая обаче се оказа големия герой, а сега трябва да остави Левски в сметките. Кръстев се засилва и стреля. Хенри Бонело обаче се намесва. Сигнал е дан. Деле се засилва и стреля. Николай Михайлов обаче оставя Левски в играта. Всичко изглежда обаче, дуспата ще трябва да бъде повторена. В момента на изпълнението Николай Михайлов изглежда не е имало част от тялото на Николай Михайлов, която да е върху гол линията. Както гласят правилата. Още работа завършена пред Михайлов. Феделе стреля, този път прошка няма. Хамрун Спартанс продължава да пише своята история в европейските клубни турнири. Без полуката в случая. Още един блокиран удар, но този изобщо не бе и в посока вратата, така че нещо опасно за Хебър. Последва още едно центриране. Обвисна Петър Дебърлиев. Левски повежда. Цунами отново бележи. Вкара и на Хамрун. С попадението на Цунами. Да, може би. Сега Филип Кръстев да проследим. Чедьовър от страна Филип Кръстев. 2 на 0 за Левски. И настроението ще се покачи още повече. Страхотно изпълнение на Филип Кръстев. В неговия си стил отпразнува. Каква ще бъде подготовката, по какъв начин точно ще бива пропусната заради начина, по който вижда рефера ситуацията, но тук ще следва дуспа. Марин Петков, безпощаден, 3 на 0 за Левски. Излага Петър Дебърлиев с модерните съоръжения, които да могат да приемат двубойта от ФБ Лига. Добри действия на Роналдо на фланга. Много остро центриране. Възможност пред Георги Милано. 4 на 0 за Левски. Съм наясно, че Мартин Атанасов тук не е нарушил правилата. Все пак Левски с възможност. 1 на 0 за сините. Андриан Краев е футболистът, който след половин час игра на стадион Христо Ботев във Враца. Ян Стефанов с едно докосване към Кръстев, който добре извежда Уелтън. Това ли е възможността за Левски? Бразилецът може да комбинира с Ивелин Попов и го прави. Ще отвои ли резултата? Ивелин Попов комбинира и този Ян Стефанов. И Левски вече води с 2 на 0 в резултата.
Мирослав Маринов. Как се стигна до този сблъсък? Донесе големи неприятности и струва ми се точно това ще се случи. В 88-та минута на този двубой Левски остава също подобно на Ботев раз. Листите в синьо, Филип Кръстев, добра техника и народния национал между двама. Страхотно подаване на Филип Кръстев, Левски повежда! Но тук има засада. Е това, че сините имат най-трудно пропускливата отбрана. Едно единствено инкасирано попадение. Народна почва за хората на Стоилов. Дошло в първия кръг, след което Левски така и не допуска гол. Роналдо. Финт на Роналдо. Подаване към Георги Миланов, който ще стреля! Какво изпълнение! За момент, като че ли всичко на националния стадион Васил Левски замръзна. Джонатан получава. Успя да разтегли вляво към Антон Недялков. Той ще центрира в наказателното поле. 1-1. В момент, в който изглеждаше така, сякаш Левски диктува събитията на терена. След контузия, получена с националния отбор на България. Затова обаче след малко Рик Джонатан в наказателното поле. Възможно за Лудогорец резултата да бъде обърнат в полза на разградчани. И това е дуспа. В 70-та минута, точно към изпълнението на 11-метрови наказателни удари. Какво ще предложи Кирил Десподов на своя опонент като изстрел? Засилва се Десподов и е безгрешен. Спраща топката в странично хвърляне, моментално изпълнено. Футболистите на Стоилов, Яко Пютровски стигна пръв до топката. Неговото повеждане обаче се оказа отнета топка в полза на Левски. И вероятно една от последната възможност, вероятно една от последните възможности за сините. Петри, даване в наказателното поле! 2-2! Искахте драма, ето ви драма! Стадионът е притаен, Ивелин Попов с първо изпълнение при дуспите и бележи. Камен Андреев срещу Каули. Как ще стартират разграчани при дуспите? Каули се засилва и бележи. Опита срещу младостта, такава е ситуацията и сега. Марин Петков срещу Серджио Пат. Хладнокръвно изпълнение на Марин Петков. Не и успешно обаче. Изстрел на футболист в зелено. Рик Джонатан се засилва. Пламен Андреев спасява. Е Хосе Кордоба. Може ли панамецът тук да се разпише? Отговора е да. Изпрати в погрешния ъгъл своя опонент. Хосе. Насетне би трябвало по-лесното да предстои. Така ли е обаче? Синьо е абсолютно безкомпромисен. Такова удоволствие и такъв комфорт. Вероятно има сега Бюалбари да изпълнява пръв и максимално успешно се възползва от това, изпращайки още веднъж Левски напред в резултат. Игор Тиаго. Тук вече напрежението вероятно е голямо. Игор Тиаго обаче се справя с него по най-добрия начин. Асен Митков е за топката. Какъв момент да застанеш за 11 метра? Асен Митков се засилва и пропуска. За съжаление. Оливия Вердон. Възможно за Лудогорец. Вердон бележи. Вердон бележи и суперкупата за 2022 година в България е на сметката на Лудогорец. Халфбекове. Лицето на Желев и на Александър Георгиев. Тук обаче това няма как да помогне на Левски, защото сините откриват резултата чрез Андриан Краев. Първо съперник следваща седмица за тима на Станимир Стоилов ще бъде Локомотив София. След това идва и ред на първото вечно дерби за сезона също ЦСКА. Тук някъде пък матча между Левски и Ярда като интрига приключва. Вутов и Франс за топката. Вутов с левия крак. Много добро изпълнение. Пламен Андреев не беше убедителен. Това е 1-0 за Локомотив. Красимир Милошев извежда червено от черно. Топката от гол линията на Любенов, който ще внимава най-вече за изпълнение в ъгъл, охраняван от стената. Точно това се случва, само че Георги Миланов изравнява резултата с фамозно изпълнение. Никакви шансове за Любенов, който пред... Хаджиев успя да насочи топката в очертанията на вратата. Сега ще го направили Милошев. Удар и това е 2-1 за Локомотив София.
атакуват сините. Галчев преодолява Рапосо, само че португалец се направи достатъчно, за да избута далеч от центъра на игрището. Патрик Габриел Галчев, който матира Александър Любенов с великолепно изпълнение в 74-та минута. 8 минути ще бъде минималното продължение на тази среща, което Валентин Железов ще назначи всеки момент. А в края на редовните 90 минути Локомотив София може да атакува отляво. Добро включване на Ивайло Найденов. Шанс за трети гол и това е попадение. 3-2 за Локомотив София в 90-та минута. Юношата на Левски Илия Димитров праща за трети път Локомотив София напред. Това ли е момента, в който Валентин Железов ще погледне по-обстойно в тази ситуация? Овладяване на топката с ръка от Божидар Кацаров, макар и да нямаше изведена добра позиция Димо Бакалов. Какво ще бъде решението на Валентин Железов? Голът е потвърден. 3-2 за Локомотив София. Вижте си имаме напред. Добре се справиха Георги Миланов и Андриан Краев с организацията на тази атака. Стефанов за Попов. 4-4. Стефанов с добро поемане, само че брат Денойер влезе много майсторски. Това обаче ще бъде 1-0 за Левски. Илиан Стефанов се възползва от това колебание в червената отбрана и извежда сините напред 12 минути преди края на матча. Безпомощен Густаво Босато след това, което се получи, може би като колебание. Миланов уверен във въздуха. Роналдо много по-бърз от Денойер. Хубав пас към далечния край на наказателното поле. Уелтън прави резултата 2-0. Още една светкавична контратака в синьо и още един път резултата е топка във вратата на Густаво Босато. Мълненосен двоен удар по амбициите на Саша Илич и червените фенове. Най-вече по тези 11, които са в момента на игрището за сръбския треньор. На Левски. Жереми Триспък, който днес започва като десен крайен бранител, преди дни удължи своя договор с сините до лятото на 2024 година. Когато Жереми Петрис беше привлечен, неговия договор беше до края на настоящата календарна година. Сега опасно за Иван Караджов и тук Левски открива. Още преди да са изтекли 3 минути футбол на стадион Берое в Стара Загора, сините излизат напред в резултата и Велин Попов е най-съобразителен в наказателното поле на Иван Караджов. Нещата в атака за жълто-черните изглеждат обещаващо. Сега обещаващо изглежда тази атака от дясно 1-0 за Левски. Прострелно центриране на Роналдо до Сантос и Илиан Стефанов открива резултата в 22-та минута. Един на един срещу съперников футболист. Галин Иванов сега може да стреля в далечния, страхотен гол на Иванов. Славия повежда в 29-та минута на матча. Никакви шансове за Пламен Андреев. След като Славко Матич се раздели с Септември, също стори играещия помощник треньор. Уелтън пробива отляво, пазва в наказателното поле. Първо възможност за Левски, Марин Петков за Роналдо. Опита да потърси Илиан Стефанов. Напрежение. Не могат футболистите на Септември да изчистят Кръстев. Топката е в страни от вратата. Илиан Стефанов загуби. Трима срещу трима. Септември може да развие това нападение. Атанас Капов. Много добро беше подаването. Капов в близки ъгъл. Спасяване на Пламен Андреев. Отново Уелтън. По-активен от двата фланга е левият за сините. Краев, Кръстев. Добре видя Илиан Стефанов. Топката е в страни от вратата. Уелтън. Дали няма да бие Уелтън? Прави го спасяване на Димитър Шейтанов. Филип Кръстев центрира. Изстрел с глава. Греда.
Петков към Филип Кръстев. Георги Миланов за Уелтън. Това изглежда обещаващо. Уелтън в наказателното поле. Уелтън! Топката е над вратата. Като идея Адриан Краев да нанесе удар, спря се в последния момент. Ново центриране Роналдо! Филип Кръстев, още един изстрел, спасяване на Димитър Шейтанов. Добро подаване сега зад гърба на защита на Левски. Шанс за Септември. Капов се размина. Изявите на младия страш на сините от доста време. И е направил доста подробен анализ. Сега шанс обаче за Левски. Ще има ли гол тук за сините? Да, Ивелин Попов открива резултата в 18-та минута. Колкото разбирам от нашия репортер на пистата Борис Мотавчиев, при Ивелин Попов става въпрос за лека контузия, която е накарал Станимир Стоилов да го извади от игра. Шанс обаче за Локомотив Пловдив. Топката е във вратата на Пламен Андреев. Един на един. Джовани се разписва в 76-та минута. От нищото дойде този гол за Скорфовете. Пак сега обаче те ще трябва да бъдат максимално внимателни. Русев. Топка, която е насочена към Елитон, стигна се до точен изстрел, спасяване на Пламен Андреев. Левски като футболист на моряците не успя да го направи и тази вечер. Вече като футболист на ЦСКА 1948. Тук Роналдо пропуска добра възможност за домакините. Хайлов, Килиан Вандеркап, Абдула Хишеху, Патрик Габриел Галчев, Борислав Рупанов, Асен Митков. Кръстев сега с удар! Топката среща градата! Жерми Петрис намери начин да центрира. Сега възможност за Роналдо. Още един изстрел на бразилеца, който беше блокиран, а след това и Георги Миланов. Миланов. Не лошо центриране на Георги Миланов. Доста свободна роля, като например тази възможност за Уелтън да пресече подаването и да прати топката малко встрани от вратата на Георгиев. Много сериозен пропуск. Много добро диагонално подаване в краката на Цунами, който залага топката за Хосе Кордоба. Фалцово центриране към далечния край. Миланов ще стреля. Това беше страхотна възможност, да не кажем и най-добрата. Отново топка, с която Рупанов по един или друг начин се справя, и отново шанс за Цунами да прати топката успоредно на гол линията. Много опасна ситуация. Ще бъде изгонен. Фантастичен дрибъл на Филип Кръстев. Ще успее ли да стреля Филип Кръстев? Прави гол, Левски повежда! 25-та минута, индивидуалната класа на Филип Кръстев се оказа твърде сериозна за Спартак Варна. И столичани са напред. Би Фивей Румеж. Още едно центриране, което Венерсон Цунами пресича Климентов. Стреля Климентов! Феноменален гол! Един на един Спартак Варна изравнява. Ивайло Климентов е човека, който се разписва в 48-та минута. Припомниме, че варненци имат две поредни равенства. Левски пък с 4 поредни ремита. Възможност за Роналдо. Ура, Филип Кръстев! 2-1 за Левски! Моментален отговор от столичани, които няколко минути след като допуснаха гол, се реабилитират за него, и това важи в огромна степен за Филип Кръстев. Още един красив гол. Още едно хубаво изпълнение в добоя. Здравко Димитров. Отиграваме на Здравко Димитров! 2-2! Топката е засечена от Пламен Димов. Един бивш играч на Левски асистира на друг бивш играч на Левски. Уелтън отляво изчаква включването на Цунами. На самата аут линия достига топката. Цунами пас за Ивелин Попов, и това 1-0 за Левски.
20-та минута на двобоя Евелин Попов бележи. Много бързо развито нападение по левия фланг. Цунами се включи точно на време, за да получи без да е в засада от дуелта на Фелипе. И не случайно опира аплодисментите на Хосе Кордоба. Това се факт. Шанс за Миланов да я прокара топката. Той Евелин Попов. Сега възможност за Уелтън. Ще търси далечния Уелтън. Това е Дуспа. Топката е срещнала ръката на Галини Иванов. Ще бъде интересно. Евелин Попов и спасяване на Светослав Вуцов. Край с левия. Сега Емил Стоев застава за топката. Наглед твърде силно центриране, но пък Емил Вячки получава възможност да изравни резултата и го прави. Невероятно изпълнение от въздуха на Емил Вячки и Славия успява да възстанови паритета. Левски регистрира 6 поредни мача без победа. Сега възможност за Галин Иванов. Много добре оставя топката за Ерол Тост. Това ще бъде 2-1 за Славия. 89-та минута на двобоя. Включили се преди малко от резервната скамейка Ерол Тост. Е на път да донесе много сладка победа за Славия. Е, не е Фабио Карвалио, а е Флавио Карвалио, но все пак Вихрене разполага с поне в началните минути опасен футболист в предни позиции. Йордан Минев центри от друг удар. Доджи скача с глава, Абдикър провежда! 1-0 за Тимон Сандански в седмата минута, сензационен старт на двобоя. Доджи един от най-низките футболисти на домакините е този, който открива резултата от корнер и то с глава. Отново Евелин Попов с едно докосване за Роналдо. Удар на Роналдо, гол! Бързинец изравнява в 24-та минута с едва третия си гол от началото на сезона, но колко важен би могъл да бъде той. Ето и хората, които ще трябва да стрелят към вратата на Левски след изпълнението на Вилдър. Евелин Попов, Андриан Краев, Цунами, Вандер Кап, Шеху и Роналдо. Достатъчно на брой. Андриан Краев, 2-1 за сините. Много спокойно приема Андриан Краев своето попадение, но то дава аванс от 2-1 на Левски. След половин час Левски записва много бърз обрат, след като допусна шокиращия гол на Елдоджи. Това също е актуалния носител на купата. А ти си отбор от трета лига, е да не се предаваш. Тази игра на Роналдо е видяна като чиста, но паса му е видяна от нас като неточен. Мал шанс за Вихрен Сандански, защото топката добре беше опазена да излезе в тъч. Удари обаче флагчето остана във владение на Уелтън и той вкарва за 3-1. Класическо изпълнение на Уелтън, но и сериозна е точност на Дарик Мотар, която изобщо дари с този шанс бразилец. Ситуация, при която ръката не увеличава обема на тялото, но има опити от това да се предпази от топката. И се възползвали Георги Миланов от тази пунктуалност. Удар на Миланов и въпреки добрата намеса на Боян Загорски, който усети да стигне до топката, беше неспособен. Имало и Власлан Кухунберг, но виждаме, че той започва от първата минута. Георги Миланов удар рикошет в пластун. Победител в редовното време, завършвайки 2-2 при изпълнението на Дуспите. Футболистите на Лудогорец оказаха по-точни. Сега обаче Десподов напредва сам срещу Пламен Андреев. Подхлъзна се там Игор Тиаго. Има нанесен удар, има и сигнал за нарушение. Това е Дуспа в полза на Лудогорец. Става въпрос за преценка на съдята и за тълкуване на правилата на играта. Да бъде невинен в тази ситуация и ето, че това се случва, Дуспа няма. Краев може да шутира с левия крак, рикошет и гол. Левски повежда в 62-та минута, гол майстор Георги Миланов. Нарушение на Георги Миланов, резултатът остава непроменен, 0-0. И жълт картон за Георги Миланов. Прекрасна атака на сините. Чудесни индивидуални действия от страна на Евелин Попов. Тук не посмя сам да шутира с левия крак. Видя свободния. Е София!
полуфиналните сблъсъци от пролета на тази година, когато сините спечелиха два пъти срещу Лудо. Центриране на Цунами, 1 на 0 за Левски. Гол майстор Уелтън. Тук обаче има претенции за игра с ръка. Предната област. Успя Уелтън да отклони топката. Резултатът е 1 на 0 в полза на Левски. С попадението на Уелтън в 61-та минута. Цунами е прибрал ръцете си. Първото докосване на Игор Тиаго е голово. Резултатът е изравнен в 69-та минута. Какво включване на Тиаго бе това? От гледна точка на Лудогорец. Текпетей. Продължава лудогорското нападение. Текпетей. Удар на Текпетей. И 2 на 1 за Лудогорец.